Ай, Хаджи Вълчо. Нали знаеш? Ктитор на Зографския и Хилендарския манастир. Какво? Ктитор. Сега ще играем на намерете разликата. Между другото, това не съм го снимал изобщо. Хора. Колко е чиста водата. Адски чиста. Много чиста. Кристално. Така. Това тук е стаята ни и ето къде е пътя за механичката. Та ни е и разсъджителството. Още не е топло, но до крайна чета ще се стопли. Така че ще се къпиме джакузи тази вечер. Така. А тук е фоето. Мисля малко. Тук че зондих. И идваме към интересната част. Жените вече са подхванали. Да, със салфетка в ръка. Тук е моята част. Ето е скаричката загрява вече. След малко ще имат зърпър. И имаме си Трябва да светни. орелчета. Не, те контражор става. Там по-хубаво се снима така. Друго орелче. Имаме си каминка. Зимата ще я запалим, ако дойдем зимата тук. Големия сняг? Да, големия сняг. Абе, ние наргиле имаме. Тук ти планираш, аз съм на скаричката и лункаме някакви бански специалитети, които звезди обичат да готви. Абе, сега ако ти кажа колко човека се опитахме, те се посами. Все мъже се посами и се казват, ами то като дойдем тук, като няма жена с нас, то ще ни бъде скучно. Я ли съм тука? Много хвалиш някакво дължение, я ли съм тука? Аз това го записах и ще им го пусна. Да. Сега ти не съм много красива нещо, да това не е красиво де. Много в екип вече. Еми да. Единия пържи, другия бриши и т.н. Отново планината. Така, на местото сме, където е едно кешче там, какво беше името му, забравихме. Сега ще трябва да го намерим. Къде е? Ще пробваме Сашо. Комеца, за се да се пробва да намери кеш. Къде е кеша? Кутийката. Това е прекъсната връзка с бутото. Така. Видим сега Сашка какво ще направи. Аз предполагам, че го знам къде е, ама. Защото съм гледал снимки.
Ека! Ама ще отворим, пък какво ще я стане? А къде го намерих? Това ще го подрите, вика, гати странния камък. Има и тята отгоре. Е този странния камък, ти котик. Много готино. Знах, че такова нещо. Ама много беше яко. Така си беше, ето. Ето така си беше. Много яко. И вика, гати странния камък. Много шокира. Малко по-различно трябва да бъде, но както е. Да. Там трябва да бъде бутнат в това. Явно някой го е извадил и не го е Ей, тука. Това защото няма как да излезе само. Да, просто някакъв мъгъл го е видял и нататък трябва да се там. Айде да го отвъртим. Има още работи. Има други работи. Много работи още. Какви работи? Да. Искаш ли си пиги тук наистина? Но не дигай главата само. Да, съдържанието на подивката. Може ли да си вземем нещо? Те много ме кефят ръковинките. 1 лев от 69-та година. Има още едно мъничко тук и едно друго. Има едно с рибка. То е някакво арабско май. Ама много яко измислен. Това как ли са го направили? Това е с морска пяна. Това е от морска пяна. Не морска пяна, ми е пяна за запълване. Елизабет Да, II. и после бъде са Да. много готино. Ма добре Елизабет II измислено. Пенса. И още едно има. Това е едно пени. Пак на Елизабет II. Аз искам една ръковинка. По-голямо, по-малко. Има такива супер миниатюри. Хората вече взеха да палят йоган. И киширам. Ма тя готина тази птика. Много е. Това е градски транспорт Варна. Това си го връщаме. Може да връщаме друго. Аз искам ръковинка. Кибрид не е лошо да имаме. Ти пък хвана едната и... И другите Вижте какво е работи си ги хубаво зеленко. Вижте го. Мушка или ще? Нещо изтърва. Дупката не учи. Тая връзка какво? Да. Те си беше вътре. Вот. Апа. Трябва да подпреш на нея малко. Много глупа. И какво стана сега? Ще ти го откримил. Леле. Случайно. Ако си събера 100 малки шишарки, ще мога да си направя боров мед. Тук със сигурност може да се даде. Ама трябва да са мъничките, не тия, които са неотворените. Да. Абе, не се дискава малко. Да, скачаме.
Това е чиста водата. Днеска съм на музикална вълна настроен. Миризма. Ами, ти мога да мога да го проведеш това нещо с миризмата. Не мога. Свърчат. Няма как да се чуят. Банански суджук ще ядем. Флок. Чакай повече. Падне шампан. Аз внимателно. Викаме това свърчи, нали? Това свърчи много здраво. Мирише вкусно, изглежда Това вкусно. като го покажа на Евлин, ще каже гати мършичката. Никъде си го. Това е за Евлин, това са кашкавалчета. Това са кашкавалчета за бойна препо. Да.